Ма, Иване, защо не си изял яденето? Бе, как така не си гладен, бе? Ял си навън, брей! Аз тук цял ден готва и се потякат, не знам какво, ти ще ми ядеш навънка дюнери-мюнери. Няма как да стане. От утре с баща ти си готвите сами. Аз няма да готвя за никого. Георги, айде бе, момченце! Ей, ще закъснеш за тази матура, колко ще стана? Голямо влачене кът народна песен си. Побързай! Разгеле! Готов съм. Айде бе, момченце! Ей, значи ще окъснееш бач, когато ни трябва. Айде по-бързо, слагай яйкото и тръгвай. Окей. Я чакай да ти разлея вода, чиката. Знам колко си слаб по български, ще имаш нужда. Ай го на американски. Оф, мамо, няма нужда да ми подливаш никаква вода. Бе, какво няма нужда, бе, какво няма нужда? Като знам къв си кърък на теб едно канче да ти подлее, няма да ти е достатъчно. 2-3 ще трябва. Айде, тръгвай. Идвам. Темпо. Топа вали. Нищо. Още по-добре. Тъкмо да ти върви както трябва по вода. Айде, Георги, да ти върви по вода. И мисълимо. Само ако не си вземеш матурата, да не си ми се мернал пред очите. Разбрали, момченце, че после ще ни приказва цялата махла. Айде, успех. Ще имаш нужда. Абе, много ти е хубава блузката, бе, Вики. Откъде я купи? Много ми харесва. Много. Да знаеш, че съм ти извинила отсъствията. Ама няма да казваш на никого, че ще бъде много лошо и за мен, и за теб. Вари ми купи едно кафе, айде вари ми купи. Стига сте говорили там, стига сте говорили. Без сахар. Димитре, една точка не ти стига за тройка, моето момче, ама няма как да ти дам от мен, просто няма как да стане. Това да ти е за стимул, следващия път да си научиш по-добре и да изкараш по-добра оценка. Сядай си. Любомира, миличка, гледай. Ей, една точка не ти стигна за 6. Ама аз съм ти дала от мен, защото знам, че ти всеки път учиш, всеки път се стараеш. Да, за разлика от други хора. Димитър. Сядай си, моето момиче, сядай си. Hello, ученици! Today няма да вземем new урок, защото сме много напред with the material и затова реших да ви оставя да си doing каквото поискате. Който иска може да си reading по нещо, който иска може да си talk по между си, окей? Само по-quiet, че да не ни чуят in the corridor, че става много bad, окей? Окей. Mrs. Nikolaeva? Yes, Georgie. Can I play on the phone? Oh my god. Okay, хайде on the telephone, можеш да си плейваш, ама само without volume, okay? No volume. Okay, students. Абе, ей, деца! Няма да бягате в коридора, не виждате ли, че съм мила? Ами ще паднете и ще се притрепите, после аз ще съм виновна, да? Няма да ви лежа в затвора. Вие часове нямате ли си? Сега ще ви кажа на учителките ви. Да, и на директора ще кажа. Значи ви леличките тук за нищо ги нямате. Не съм чистачка, аз съм хигиенистка. Как не ви е срам, бе? Малко срамец нямате, малко срам. На това ли ви учат родителите ви? Ама госпожо Георгиева, кажете им нещо. Ами не, до сега съм мила. Няма едно и също място да ми е по 10 пъти. Не ми плащат достатъчно. Как не ви е срам, бе, деца? Здравейте, госпожо Иванова. Как сте? Приятен час. Абе, Георги! Абе, стига си бягал там, бе, и сега ще дойда. Хващай ме ти и ми. Да, бе, Пешо, тези дичурлига винаги си стават мизерията, след тях трябва да хода чиста, а? Да не съм чистачка, я. Чакай, че сестра ми звъни. Нушите. Ало, сестра ми, какво правиш, бе? Вчера ти звънях да ти честите рождения ден. Няма хора, бе, няма, не. Пътуваме сега тук от едната спирка до другата, няма хора. Пешо, няма хора, не дей да спираш на тая спирка. Извинете. Чакай малко, че тук някакъв ми иска нещо да ме пита, бе. Чакай малко, нуши. Кажете! Защо не спряхте на тази спирка? Трябваше да сляза. Какво изпуснали сме спирката, да спрем ли? Ти какво имаш в устата си, безсливи ли?
Не можеш ли да кажеш: ей, шофьор, спри! Ние не може да гледаме постоянно я. Аз съм кондукторка, не съм балалайка лайка джийка. Ще ти спрем на следващата спирка. Нищо, че ще вървиш. Млад си. Мануши ме, какво да ти казвам? Тегате чурлига днешното направо... Не бе, окаяно състояние. По моето време нямаше такива неща, Нямаше. Ти прибрали кокошките, накрая да седна да изпуша една цигара и аз като хората. Я видим кой има във Фейсбука. Кажете! Здрасти, отворено ли е? Ей, значи човек не може изпуши една цигара от вас. Не може! Ей, такива като теб винаги ще ми се появят от нищото. Баш като седна да пия кафе и да пуша цигара на обедната си почивка. Не видиш ли какво пише тук? В почивка съм. Ще изчака да си изпуша цигарата, да си изпиям кафето и ще те пусна вътре да си купуваш какво, че си купуваш. Кой знае, пак си ми дошъл с 50 лева да ти развалям за една дъвка. Ще чакаш. Чакай, Стевка, че тук един клиент дойде, Айди, почне да се обада. Айди, влизай. Георги! Айде бе, момченце, аз колко пъти ще викам, ще изтървеш автобуса баш за първия учебен ден. Как ни тъй срам, бе? Ей, значи не храни майко същият като баща си. Айде, ставай! Ей, колко пъти ще викам аз? Колко? Стига де. Айде бе, Георги, бе, момченце, ще изтървеш автобуса, тръгвай! Чакай, дай да ти подлея, да ти вари. С тези оценки нищо не се знае. Трябва ти много вода. Айде, поживо поздраво, айде, хващай си партаке, ще заминавай. Дръж, чакай. Ей, тук съм взела една китка за госпожата. Айде, дръж. Айде, Георги, тръгвай, кома гледаш. Добре, тръгвам. Айде, жив и здрав и много успехи. Айде, чао. Ох, най-накрая почнато и училище. Сега ще си поживея. Мамо, изтървах автобуса. Абе, Георги, бе! Извинявам се, че закъснях. Гоних автобус. Айде, Георги, маме. Я се усмихни за камерата да пратя някой друга снимка на баба ти. Айде, усмихни се, бе! Значи, не ма карай да викам, момченце. Моето момче, да, моето. Това, дето е най-хубаво облечено. Да, на майка си се е метнало. Красиво, убо. Айде, Георги, вдигни ги тея крака малко, бе, момченце. Аз за какво съм стояла до 5 часа сутринта да те уча да танцуваш, бе? Като охлюв си. Я се усмихни, бе, моето момче. Я застари до госпожата да ви снимам, бе. Мале, че сте ми хубави. Много благодаря, госпожа Караманова. Айде, Георги, айде малко се усмихни, бе, момченце. Ми искам на гроза, Айде, не, твоята любима песен. Георги, айде, бе. Няма да ме караш да викам тук пред хората. Значи. Здрасти, Сашенце, как си, миличка? Добре, ти как си? Такова, бе. Георги нещо пак се разболя. Вчера го пращах при неговата лична лекарка. Болен бил, да? Болен. Прескрив макарон, само ми се прави. Ела тук, бе, момченце. Нима карай да викам. Казвай на лелети, Саши, какво ти има. Гърлото ме боли. Болита гърло. Стомаха, гърло. Измисля си. Дай ми нещо там за без пари да е. Няма се занимавам само с него. Всеки път ще идвам аз тук да давам излишни пари за лекарства. Пий кола. Стои ми на компютъра. Така ли, бе? Да? Айди, вземай. Заминавай отвънка да ме чакаш. Само се ядосвам с него, Само се ядосвам. Колко пари ще ми искаш? 5 лева. 5 лева? Стига, дай нещо по-ефтино. Георги! Снежа, влизай, че ще избяга топлото, влизай, бе. Айди, бе, значи... Георги, направи сега по едно кафе, да е, жената сигурно ожадняла. Айди, Снеже, влизай, сядай, заминавай. Чакай, Снеже, чакай. Вия, погледни какво става. Гледай за чудо и за приказ. Виж какво става. Чакай да ти показвам сега. Първо, най-важното, елхата за чудо и за приказ, да не ти казвам цената, че много се оскъпи. То направо ти казвам, ама няма значение, купихме я, да. Гледай, то пък джавки, то пък играчки, то пък от хубаво по-хубаво, нали?
Ко да ти разправям, вие украсихте ли у вас? Ами не сме. Още не сте. Георги, айде ко гледаш ми, момченце, вари давай по едно кафе, жената ожадняла. А този дядо Коледа от Англия, ходихме тая година и се го купих оттам, видя го и викам, влюбих се, купувам го. А па за тея възглавнички да не ти разправям. Тези възглавнички са от Турция. От Турция ги купихме за около 500-600 лева, ма не да казваш на никой. Много хубави. Ай на баба, ой, муа! И какво да ти разправим друго, бе? Ще пиеш ли нещо? Искаш ли? Безалкохолно? Георги, дай едно безалкохолно челеле ти Снежа ожадняла, бе. Значи, Снежа да не ти разправям. Никой не ми помогна. Никой не ми помага, ма не, никой не ми помага. Сама съм се оправила. Не ме гледай, Георги, за тебе се отнася. Никой не ми помага. Никой. Всички спът, лежат и да не ти казвам какво друго правят. Нела да ти дам, какво ще пиеш? Айди. Имам тук лимонадка, количка, какво ще пиеш? Вода. Типа вода. Сепана вода. Да не си на диета. Ма имаш нужда, да. Айди, чакай, сега идвам. Георги, ставай веднага. Айде, готов ли си? Нали ти казах, че днеска заминаваме на море 4:00, да си готов да избегнем трафика, да си оправя багажа и всичко да е готово. Значи, винаги последния момент чакаш. Винаги, след 5 минути да си слязал. Няма да те чакаме. Не разбрам, дете, все последния момент чака. Значи, че няма място къде да ги слагам тея дини и пъпеши. Мамо, готов съм. Георги, готов ли си? Я ела тук да ми дадеш раницата да сложа тея дини и пъпеши от твоята раница. Абе, мамо, за какво ги вземаш те дини пъпеши? Кисели краставички, за какво са ти? Как защо, бе? Ти знаеш ли колко струва едно парче дини и едно парче пъпеш на морето, бе? 10-15 лева. Аз парите да не ги рина с лопата, От вкъщи ще седем всичко, ще си нарежеме като излеземе на морето там и ще ни много убо. Кисели краставички съм взела, лютеничка съм взела, да? Давай раницата, тук и не ми се отговаряй. Хайде на морето, скачай бебето. Как е на задната седалка, бе, Георги? Има ли място? Хайде на морето, скачай в бебето. Лято е време. Добър ден, кажи, Атя. Елати на тази каса, виждате, че колешката има много хора. Не хапя, елати ще ви обслужа. Здравейте. За къде ще искате билет? За центъра. Чакайте да проверя дали има първоместя. Има едно място. Колко билета да давам? Един. 2,50. Ето. Ето ти билет. Какви са тези 50 лева? Не мога да ви разваля. Сега съм отворила гишето, аз пари такива не мога да развалям. Не. Сега ще искам от колежката да видя дали тя има. Съмняваме. Колежке, 50 лева да ми развалиш и мисли? Не. Нямаш. Един младеж тук за билет за 2,50 лева иска 50 лева да му разваля. Как така, ма? Сега какво да те правя? Трябва от моите личните да ти развалям. Имам само евро. Ето. И следващия път да си разваляте парите. Не сме банка. Добре, довиждане. Ученици, моля ви за малко тишина. Моля ви, не мога да си проведа урока. Ученици, моля ви за малко тишина. Никой не ме уважава тук. Никой. Ще отида при директора и ще се оплача от всички вас. Не ме замеряйте. Ученици, спрете се. За 30 години стаж аз такова нещо не съм виждала. Не мога повече.